Венци, официално добре дошъл в отбора. Предполагам един дълъг и изморителен ден за теб. Как се чувстваш вече като футболист на Левски? Много щастлив се чувствам. Денят наистина беше дълъг и нямам търпение да дойде утрешния ден да започна тренировки с отбора. Отбора е така на финалната фаза в своята подготовка. Смяташ ли, че бързо ще успеш да се адаптираш и как се ти чисто физически? Чисто физически се чувствам добре. Надявам се, че с много работа ще успея да настигна момчетата и да подобра още повече състоянието си. Познаваш ли се с някой от момчетата тук в отбора? Да, познавам се с Георги Костадинов. За последно бяхме съотборници и в националния отбор. И другите момчета са ми познати. Какво очакваш да постигне с Левски и какви са твоите амбиции с синята фанелка? Моите амбиции с синята фанелка да стана шампион. Аз, доколкото знам, целите на Левски винаги са да стане шампион и спечели всичко възможно. Значи това са моите цели. Би ли искал да кажеш нещо на сините фенове? Надявам се да ме приемат добре и че се постарая да ги зарадвам с добра игра и себе раздаване на терена. Благодаря ти, много успехи ти, живе!